Българската народна банка пуска в обращение сребърна възпоменателна монета Старият Бряст в Сливен от 23 април. Монетата е с тираж 3000 броя. Номиналната й стойност е 10 лева, а гражданите и колекционерите могат да се здобият с нея на цена от 78 лева. Ще бъде монетата разпространявана и с диплянка. С тази диплянка ще намерите различна информация. Например, дори ще научите, че тя е била Европейско дърво на годината. Също така, 2014 е избран Стария Бряст, което наистина ни дава допълнителен мотив за емитиране на такъв тип монета. В периода от 23 до 25 април всеки клиент, физическо или юридическо лице, ще може да закупи от касите на Българската народна банка до 2 броя монети. След това възпоменателната монета Старият Бряст в Сливен ще се продава без ограничения.